Добре, здравейте хора, днеска съм с един влогър, така да го наречем, който качва тук веднъж на 4 месеца. Сме се събрали днес в този съдбовен 21 февруари. Забим бузълт. Да, да снимаме казите в Мони, които между другото се оказва, че се продават и в Русе. Така че ако някой русенец се търси, 6.30 фин медиото в мола. Нека да започваме. Мисля, че всички знаете правилата на тази игра. Всъщност има бомбоните, имат по два вкуса. Мисля, може 20 бомбони с по два вкуса и ние трябва да си теглим едно бомбонче и на което се падне гадното губи, на което се падне хубавото печели и така. Тути фрути или справедливи чорапи. 3, 2, 1. Тути пепе. Разбирам. Разбирам. Това смърти! Това е или боровинка, или паста за зъби. Това е или паста за зъби, или боровинка. Мисля, че прията са хумаре. Паста за зъби. Паста за зъби. Ама, не е толкова човек. Да, паста за зъби аз. Що глътна? Това са или бебечки кърпички, или кокоси. Това е кое? Кокоси. Казвай! Няма да го едно още едно такова нещо. Бе, как се парат все такива? Тези са или с пол, или круша. Аз вече си ми почувствам гадния в кръщата си. Давай. Круша ли? Как му се, че с пола, то те рязва веднага, това не е ужасно е. Мога да се знае. Май, кушай, кушай. А, брат, кой или подръщено? Един кой ще извади подръщането му. И да ги дъгуваш, да ги дъгуваш, пак ще се стане за здраве. Класкова! Не, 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 не! Сак, вържи. Ах, моето пада. Давай. Моето беше повръщено. Началото имаше хубав вкус. Не съм. Ай, моето. Ема да опитаме прасвачки. Това трябва да е или трева обусена, или лайм. Мисля, че идете са свежички. Трева, да ли? Свежичко друг път. Не ми каза, че е лайм в твоето. Ма е лайм, да. Той има само две така. Развалено яйце или пукънки? Трябва да е това. И този път ти го изяш първи. Аз ще чакам. Добре, как гейгер ми спускам, видиш? Ааа, развалено яйце. Не, пуганки са моите, аз е това. Моето е развалено яйце. Как? Пуган. Добре, останаха две. Това е, може би, най-гадното. Кучешка храна или... или пудинг шоколад. Как, бе? Добре, аз буквално не съм трудно. Шоколад. Добре хора, това беше клипа. Мисля, че очевидно, че той спечели, защото аз всъщност целих едно хубаво. Майче, не, ни с тутифрутито, нито пудинг, нито буровинка. Ако клипа ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми и не аз ще си. И за неговия, ако ще качваш клипа, ще ти го сложа. Ще ти го сложа тогава. Благодаря ти за него. И не аз ще си бомбони никога, защото не е добре за вашето здраве. Особено ако сте като мен. Чао. Чао.